И сега, след като поговорихме за пътя напред пред човечеството, за разделението на две раси, раса на добрите и раса на злите, нека да споменем някои методи, които са неправомерни днес за човека, като регресия, хипноза и така нататък. Естествено, те са много видове, но ние ще спрем примерно само на тези, то не толкова задълбочено, разбира се, защото тя е много дълга темата. В древни времена, когато примерно питията е стояла в Аполоновите мистерии над Кастилския извор там в Древна Гърция и е дишала излъчваните пари, сярни пари, тя е изпадала в екстаз и изговаряла думи, без да е в свое съзнание, в които до нея стои жреца с будно съзнание и тълкува какво казва питията. Питиите са били устроени примерно такива жени, които са били с такова устройство на тялото си, че може така да става разслабване на телата им от този външен фактор, именно сярата, която излиза, да се разслабва връзката, да проговарят боговете отгоре, същества. Въпросът е какви същества. В по-старо време правомерни същества, в по-късно в изродяването на мистериите са нахлули тъмните същества и всъщност мистериите са изпаднали в огромна криза и деградация. Когато говорим за древни мистерии, трябва да говорим в по-ранен период или в по-късна фаза са били, или в средна фаза. Това има огромна разлика. Същата работа е, когато се взимат упойващи вещества. Примерно, когато Кастанеда говори за Дон Хуан, така наречени, и мескалито, което приемат от там, както звит ли беше, това е един вид наркотик, в който става изместване на съзнанието и ти се отваряш за свръхсетивните светове, обаче се отваряш за съвсем различни светове. Има както правомерни свръхсетивни светове, така има и неправомерни свръхсетивни светове, които са на тъмните сили. Астрални светове има най-различни. Въпросът е в кои отиваш. И илюзията, която се случва с тебе там и съзнанието, с което там прибиваш, е от огромната важност. Следователно, в древни времена са използвали тези субстанции, за да могат лесно да влизат в духовния свят и то е било ползването им повече в по-късните мистерии, когато се е изгубвала естествената връзка с духовния свят, т.е. ясновидството в нас е угасвало поради материализирането на мозъка, все повече минерализиране. И затова, за да се възвърнат в старите способности, са взимали тези наркотици, буквално наркотици от природата, не синтетични, буквално ги взимат, за да могат да си възвърнат по неправомерен начин старите способности. Когато днешния йога иска с дишането да достигне онова преживяване, което е имал йогата по времето на Патанджали, въпреки, че то е късно. Айде да говорим, дори искат на Кришна във времето. Това са огромни разлики във времето. Всъщност трябва да знае, че тогава в ония времена, речем 5000 години преди Христа, атмосферата не е била този въздух, който сега дишаме, а е била наситена с живот. Да, пак е имало кислород и така нататък. Обаче, тя е била наситена с душа. С душа. Тоест, като живо е била атмосферата. И когато тогава с основна образна групова форма на съзнание и йогата е медитирал и е дишал, т.е. вкарвал е в ритъм своето дишане, всъщност е можел да влезе във връзка с макрокосмоса или пък навътре в себе си и да има някакви мистични преживявания. Те са били или екстаза навън, или навътре в глъбините мистицизма. Това са двете форми на преживяване, северен и южен поток. Екстаз и мистицизъм. Вън, зад природата, съществата или вътре в себе си преживяваш себе си. Долните богове им казват, това горните богове, а това са долните богове. Долните богове са луциферически тъмни, горните са правомерните. Аполонови и Дионисиеви мистерии. Аполоновите мистерии са горе, Дионисиевите са вътре. Много по-сложни и трудни са били мистериите навътре, когато се срещаш с злото в себе си и трябва да миниш през огромно чистилище. И затова, за да влезеш в дадена мистерия и да станеш посветен, е трябвало в тези мистерии, които са навътре, е трябвало огромно очистване на астралното тяло. Не случайно Питагор, великият Питагор, е стоял 20 години пред портите на жреците на Египет, за да го допуснат, да го посветят, да мине през всички там изпитания на въздуха, водата, огън и така нататък. Така е било едно време. И да кажем, в по-ранните времена, когато са били правомерни мистериите, това е било правомерно нещо.
сексуални култове. Там във Вавилония е било пълно с сексуални култове, които са сексуалността, но в която нямаш никаква чувственост сетивна, а сексуалността била издигната в духа, се е достигало до връзка с духовния свят. Това е именно в древни индийците Кама Сутра. Кама Сутра. Сега Кама Сутра човека със своето съзнание приема като някаква порнография едва ли не. Човека абсолютно нищо не разбира от Кама Сутра. Днешният човек нищо не разбира. Това е било техника духовна, със връзка с духовния свят, но без да преживяваш еротично това нещо. Това е именно и зачатието на Дева Мария от Светия Дух. Тя си е заченала естествено от Йосиф, но в духа, без да има сетивност. Те изобщо не са преживели този акт като физически допер. Полуфакт. А това е било в духа. Днешният човек се подиграва от Светия Дух зачена, защото е абсолютен глупак и нищо не разбира. Така е било правомерно едно време. Тези култове. Когато почват да се изражат тези култове, то се превръща в сексуални ваханали там в дворечето, в Вавилон. И затова се казва Вавилонска блудница и така нататък в бъдеще, нали, в Апокалипсиса. Защото тези култове са изразили просто до плътски страсти, вече там се намесват тъмните същества. И през тях се достига до всичките ония уродства, които водят до гибелта на тези мистерии. В новите времена, от пета културна епоха особено вече, която започна след 1413 година след Христа, и започваме да изграждаме съзнателната душа, всички тези форми на връзка с за връзка с духовния свят, под влияние на наркотици, полови и така нататък, са атавистични, т.е. вредни. Естествено, човека, скъсвайки връзката си с духовния свят, пак, особено когато му дойдат проблеми на главата, се опитва и иска да се върне, да нагледне, и особено ако има отношение по въпроса за карма и прераждане, да надникне с любопитство в предни животи, да види защо му идват тия били на главата. Естествено, любопитство, само че трябва да предупредим следното нещо. За всички тайни на света стои тайната на кармата на човека. Защото, за да се формира кармата на човека, участват и девете иерархии богове и включват индивидуалната кармичка на човека с кармата, както в лекцията за кармата и прераждането там преди 2-3 часа говорихме, я вписват в кармата на цялото мироздание, на цялата манвантара. Това са гигантски духовни сили. Значи, дори да надникнеш назад, ти трябва с много могъщо разбиране да прогледнеш там, за да разбереш смисъл на това, което ти се случва. Защото с тази сетивност, с тези емоции, които имаш, симпатия, антипатия и така нататък, ти ако видиш, примерно, че това, което е жена ти сега в момента, в предния живот тя е убила, да речем, ти веднага ще формираш към нея лошо отношение. Следователно, за да се допусне човек до предни прераждани, правилно да има поглед върху тях, трябва много да я напреднал в духовността. Много сериозно, за да го вземе просто като предметно учение и да си осмисли днешния живот в тая перспектива, която е назад, за да може напред с перспективата да го живее както трябва, богоугодно, според задачите, които са в днешната му инкарнация. Следователно, тук всяко любопитство е пагубно и е буквално истинска чума, както го нарича Штайнер, чума в духовността. Затова той изключително е странял от това да разкрива тези неща. Той е разкривал много неща, но така, че да не се разбират за кой става въпрос и прочее и прочее. Следователно, тук всяко любопитство е вредно и може да ти доведе много големи неприятности. Какво е една хипноза, примерно? Регресията горе-долу е същото нещо. Значи човека има аз, този предметният буден аз, който говорим, нищи аз, с който сега виждам, че това е камера и ме заснема и вие като ме слушате, може да разберете кой колкото може да разбере от това, което говоря, но може да ме видите, ето това е очела и така нататък. Значи ние всички се разбираме, че това е очела, нали? Това не е, примерно, да кажем врата, нали? Това е очела. Въпреки, че да, не е много удачен пример, защото може да кажеш, че и това е врата пък за нещо, нали, очелата. Но няма значение. Така, този не аз, извоюван в продължение на хиляди години, трябва да съществува, защото това е базата, която ако бъде премахната, човека губи съзнание и минава в друг вид съзнание. Значи няма загуба на съзнание, има преместване в друг вид съзнание. Под НАСА съзнанието на минерала е трансово съзнание. Съзнанието на дървото е над него, съзнанието на животното е над него, нашето съзнание и след това следва съзнанието на ангела, архангел, до серафима, до троицата. Всичко е нива на съзнание.
И ние тук хората също, на плоскостта на хората, се различаваме по нашата степен на съзнание, а всичко друго е следствие от това. Как изглеждаш, колко си умен, какви ги приказваш, как действаш, всичко е следствие на това, каква форма на съзнание имаш. Каква степен на съзнание в дадената форма си достигнал. А пък особено ако промениш формата на съзнание, това вече те прави съвсем друг вид. Все едно не си от този свят, съвсем друг човек си. Но това все пак е за перспектива. Значи, когато човек спи и сънува, той изпада в състоянието на животното. Животното те гледа, гледате сякаш умно, особено някои кучета и така нататък, нали? Обаче всъщност то те гледа, но те сънува. То те гледа като образ и те сънува. Това е буквално съня на човека. Животното няма памет, въпреки че всеки веднага ще кажем, да, ама куче, виждате как страда за стопанина си или прочее. Не, там по съвсем друг начин става, няма сега да го обясняваме, нали? Животното няма памет. Памет има само който притежава аз. А на животното паметта е в аза му, който се намира в астралния свят. А животното тук прибивава. Значи, животното е съставено от физическо, етерно и астрално тело, ама аза му е горе. А ние сме физическо, етерно и астрално тело и аза ни е тук. Всичкото ни е тук. Ние сме единствените същества, на които всичкото им е тук. И то в материалния план. И затова по особен начин формираме азовата си субстанция. Всички други същества по съвсем друг начин са формирали азовата си субстанция. Са ставали човеци. Да станеш аз, значи да станеш човек. И ангела някога е трябвало да бъде човек. Но в съвсем други условия на старата луна. Изминаваш човешката си степен на еволюция. Човешка степен значи азова степен. Това означава. И след това се издигаш нагоре. Като съзнание. И сега, за да има памет, трябва да имаш аз тук. Животното няма такава памет. Когато теб те хипнотизират или в регресията вкарат, което е почти едно и също, пак си почти хипнотизиран, всъщност ти пропадаш и елиминираш този аз, който е обикновеният аз, и се връщаш назад към астралното тяло. Тоест, ти ставаш един вид животно, но всъщност си човек. По този начин ти ставаш уязвим и този, който е хипнотизатора или там медиатора, който работи с тебе като регресия, той става твоя аз едно. Той ти е аза. Той те ръководи, защото ти е елиминирал твоя аз. И се опитва да извлече, както ти кучето му казваш, аз стигни, стани. И го приучаваш на някакви навици. Но все пак ти не си животно, защото азовата еволюция през тебе се е отразила и на телата ти. Тя се е отразила и на астралното тяло, и на етерното, и на физическото тяло. Така е, че все пак ние се различаваме от животното, дори да махнеш аза си. Нас аза не направи да сме изправени и тая форма да имаме, а животното, понеже няма аз, затова остана наведено успоредно на земната повърхност. А ние се изправихме. Правия стоеш не направи именно азовото. Нищо друго. Това не изправи нас. Когато елиминираш аза, всъщност ти го събаряш човека на по-ниска степен. Отива към животното. Ако се мине към транс, значи растението, неговото съзнание, когато то спи без сънища. Значи животното спи и сънува, а растението спи, но не сънува. А минерала спи, не сънува в трансово съзнание. Най-ниска форма на съзнание, нулева форма на съзнание е минерала. И аза му е най-нависоко. И най-късно чак на вулкан, минерала ще стане човек. Естествено, съвсем други условия, само духовни условия, така не че тези, които са груповите азове на дадените минерали, ще станат човеци един вид. Така. Значи, когато минем към хипноза или към регресия, човека го вкарат в по-ниски форми на съзнание. И той започва да става манипулиран. От това какъв е този, който се занимава с тази практика, той може своето азово да го заложи в телата на човека, най-вече в астралното тяло, което е тялото душевното. Там са емоциите, там са страстите. В етерното тяло няма, то е тяло на живота. И в физическо тяло, то е вече минерализирано в нас. Значи, като ти набута в астралното тяло тези неща, които от него идват, той всъщност намесва по много неправомерен начин в това, което е формирано в тебе като астрално тяло, от собствената ти азова еволюция. По този начин ти ставаш зависим от такъв човек. И той може с времето да стане манипулатор твой и да те прави каквото си иска и да те кара да правиш каквото си иска. Едно, че ти взима пари като прави тая работа, а когато правиш такива операции, пък сложиш пари, като вкараш и парите, естествено те стават чист сатанизъм.
Значи, тези практики са практики, които те връщат към минали форми на съзнание, групово образно съзнание от преди 3000 години, 2000, 5000 години. А формата на съзнание, към което аз апелирам на хората, еволюционното, е от тази форма на съзнание, предметната будна, която сега имаме и с която ме слушате всички вие, да премине към ангелската форма на съзнание нагоре. Ангела владее будно съзнание в астралното си тяло, но будно съзнание. Не да си си елиминира нас в астралното тяло, което е при регресия и при хипноза, а в астралното тяло да станеш буден. Това означава астралното тяло да го превърнеш в дух. Не да се връщаш към животно, а да вървиш към ангел. Да станеш разумен, буден дух в астралното си тяло. Тоест, всички тези форми атавистични те връщат назад в минали еволюционни периоди, които са били правомерни тогава, с тогавашното устройство на човека, в което е нямало аз. След като има аз, е абсолютно варварство и престъпление да го елиминираш и да работиш върху човека като някой групов аз. Все едно този става груповия аз на животното, на животинския вид. Той изпълнява тая роля все едно отгоре. Той ти казва, щъркайте, качвайте, тръгвайте и от Африка отивайте в гнездото, къде е там в България. Той изпълнява тая роля. Откъде на къде. Това е най-голямото варварство, което може да се прави към човек. Следователно, това са шаманизма. Това са черномагьоснически практики буквално. Те могат да стигнат до вуду магии, знаете ги и така нататък и всички тези работи. Това е стари форми, които си вървят и ще се точат още. И колкото повече злото ще нараства с антихриста, неговата изява, толкова повече тези форми ще набират сила, защото такива хора стават проводници на тъмните. Винаги където не работи будното азово съзнание, ама с висшия аз правилно с Христос, не аз, а Христос мен, всъщност, защото само Христос е единственото същество, което може да ти смени аза. Нито кой друг. За миг да го смени, за да уловиш идеята от свръхсетивния свят. Никое друго. За всяко друго същество, ако кажеш не аз, а ангела в мен, веднага губиш своето азово самосъзнание и падаш на еволюционна степен по-надолу. Затова великите думи на апостол Павел, учителя на Диониси Ропагита, не аз, а Христос в мен, станаха определящи за целия бъдещ ход на човешката еволюция напред. Той беше първото човешко същество на Земята, което се светна за това нещо. Че Христос вече може да живее в теб и ти да елиминираш нищия си аз за момент, той да застане там и да ти се открива духовния свят по правомерен начин. След това пак се закрива завесата, пак си идваш в нищия аз, обаче вече помниш и знаеш какво си преживял горе и можеш правилно да я вкараш тая идея в земния живот, за да се променя обществената форма на човешкия живот тук и човечеството да върви наистина към създаване на добрата раса, а не към злата раса. Следователно всички тези форми, можем да говорим тук за дервишите, можем да говорим за какво ли не. Всички тези форми са атавистични, стари форми от минала духовност. В България пълно с такива, тъй като мистериите на света българите са ги правили. И неминуемо хора и инкарнирани тук си влачат и по кармически причини и така нататък. Тук духовността в България такава, че Бенсан не случайно казва, щом такива ясновидци идват в България, духа работи тук. Работи тук, са представени всички мистерии на света. След като българите се занимават с азовата еволюция на човечеството, са фарватера на тази еволюция, ясно е, че тук работят всички мистерии. И затова, въпреки всичко, не можем с лека ръка да зачерпнем нашите ясновидци и така нататък, защото една стойна преподобна не използва метода на антропософията, за да прави връзка с духовния свят, обаче пък е била толкова аскетична и предана на Христос, че затова нейното ясновидство е безупречно и помощта, която е правила на нещастните хора, е толкова голяма, че затова се носят легенди за нея. Също мога да се отнася за дядо Влайчо, който е една от най-колосалните личности на човешката история, природения Иван Кръстител. Дядо Влайчо от село Конево на Загорско. Никога да говорим за Бин Садоно. И Слава Севрикова. И Ванга, въпреки Ванга беше по принцип най-слабата. Но тя е изведена на най-напреден план. Хората имаха нужда във времето на комунизма, на войстващия атеизъм, да се докосват до неизвестното, до свръхсетивното. И когато се докосваха до Ванга, която е изсляпа, там се докосваха до това мистично със страхопочтение, без значение дали са министри и не знам какви си.
до най-обикновени хора. Въпреки какво значи обикновен човек? Министъра може да е по-голям буклук от така наречен обикновен човек. И то обикновено и така по принцип. Де, ама да са живи и здрави. Следователно, всяко нещо си иска времето. За комунизма това беше. Но подходящата духовност сега за българския народ и за човечеството е това, което се предлага като синтез на тези два велики импулса, фаза на човека. Само това може да се доведе по-правилно на стъпките ти по пътя към духовния свят да бъдат на твърда почва, на точната почва. Защото който тръгне да се занимава с окултизъм, с окултни практики, трябва да знае, че поема огромен риск да си загуби съзнанието и да свърши психиатрията. Айде сега толкова за тази тема.